Благодаря ви, господин президент. Благодаря ви, господин президент, и за поканата, и за положителната оценка на развитието на нашите отношения и на нашите усилия да развием българската държава и двустранните отношения с вашата страна. Срещата ни утвърждава силното партньорство между Франция и България в жизненно важни области, като енергетиката, сигурността, отбраната, търговията, културата и селското стопанство. Като членове на Европейския съюз и НАТО, нашето тясно сътрудничество не само укрепва и гарантира сигурността на нашите две икономики и общества, но и на Европа като цяло, а също и нашето трансатлантическо сътрудничество. Девизът на нашата държава е «Съединението прави силата» – «Unité fait la force», което в днешния динамичен свят изглежда по-важно от всякога. Ето защо българското правителство и парламентарното мнозинство в България ще продължат да подкрепят Украйна и нейния народ, както чрез националните усилия, така и чрез международните форми на сътрудничество, структурите на Европейския съюз и НАТО, толкова дълго, колкото е необходимо. Ето защо България е изпълнила вече целта за 2% от брутния вътрешен продукт като разходи за отбрана и продължава да го прави, укрепвайки собствените си способности и включвайки се в структурите на източния фланг на НАТО. Ето защо България продължава да провежда национални реформи в редица сектори, за да повиши конкурентоспособността си, инвестициите, енергийната сигурност, образованието и иновациите, за да укрепи европейския и трансатлантическия път на България, който вече е необратим. Подготвяме се за присъединяване към еврозоната за 1 януари от 2025 година. И след като се присъединим към Шенгенското пространство от следващия месец, ще направим всичко възможно, за да успеем да преодолеем и последните възражения на Австрия по отношение на сухопътните граници в зоната Шенген. Присъединяването на България към Организацията за икономическо сътрудничество и развитие също е основна цел за нас през този и през настоящия и през следващия период. Специално искам да отбележа нашите дълбоки благодарности към Франция за вашата много силна и постоянна подкрепа в нашите усилия в тези области. Изминавайки тези стъпки, България ще стане още по-силен партньор, активно допринасящ за постигане на стратегическите цели на Европейския съюз. В този контекст България ще продължи да подкрепя и европейския път на развитие на нашите съседи на Балканския полуостров. Същевременно ще настояваме да се изпълняват и ясните и обективни критерии на Евросъюза за интеграция. И докато България остава твърдо ангажирана с устойчивото бъдеще на Европа, ние трябва да гарантираме и зеления преход, който да бъде осъществен така, че да бъде в полза на нашите икономики, на нашите граждани и на националната ни сигурност. България е активен и горд член на франкофонското семейство. Това е още една стабилна основа, на която да изградим нашите двустранни отношения. Надявам се, нашето сътрудничество и тази среща днес да ни помогне да продължим напред с ускорени темпове, защото това е от полза за нашите две държави, за Европа и за нашето евроатлантическо сътрудничество. Благодаря за вашето гостоприемство и очакваме едни много конструктивни разговори.